Стиване! Добър вечер, драги! Добър вечер, зрители! Вие сте с Шанти И с Ники! Значи гледате вечерната емисия на специалните епизоди! Наскоро се проведе фестивала Октоберфест. само преди 9 месеца. Само, където местни пиандури и музиканти се развилняха. Това не ти ли напомня на един концерт? На анонимните алкохолици? Да, точно. Това не ти ли напомня на баскетболния матч? Къде се напили? Точно това. Εδώ βλέπουμε τους οπαδούς της ΑΕΚ να παίζουν μπάσκετ κάτι. Това не ти ли напомня на рождения ден? Дето ние се напиха. Точно. Вижте какви идиоти. Невероятни идиоти. Живи здрав. И да не става като тях точно. Малко по-нормален. Малко. Защото знам, че Боже много мили, няма. защо? Защо не го причиняваш? По случай Нова година направихме запитване в Българската академия на науките. Дали пиратките са опасни? Чуйте сега мнението на професионалиста. Чист българин. Искам да се изразя, значи какво обичате да ви кажа и да ви го кажа. Аз съм чист българин, ако обичате интервю. О, майката! По принцип пиратките по принцип са лоши. Значи особено за деца. Това ми е син насреща. Когато я държи в ръката пиратката, след като я държи в ръката, тя излъчва едно лошо предсказание, когато може да му гръдне в ръката и може да му отрежи ръката или пръста, може да му фръкне на детето. Разбираш ли ме? Разбирам бе, маймуната. Направихме анкета. Да разберем какви хора работят в БАН. Аз съм чист българин. Значи 68 кг съм, твърд, як, корав, прав. Значи аз съм от село Дражево. В момента живея в град Бургас. И така ми харесва много добре в Дражево. Значи моя шеф беше либиец и имаше 4 жени. От 4 жени имаше по 5 деца. Значи 4 по 5, 25. Значи 4 по 5, 25, нали? По принцип обичам и искам да имам. Но в момента не разполагам с така голяма сума да ги имам тези жени. Разбираш ли? Значи имам по принцип 2 жени мога да ги золя. По всяко едно желание. Стига да са мои.
Ако искате да станете една от жените на този Миндил, влезте в този сайт. Учени откриха какво става като съчетаем балон и цици. а сега спорт. На световното първенство по лека атлетика постигнаха нов рекорд. По размазане на тъпи фусти. 25 Jahre alt ist. Wurde als die dominierende Läuferin der 90er bezeichnet und dann war sie noch ganz unter dem Eindruck dieses Rennens offenbar, als sie die Anlaufbahn von Kofi Amor Bra im Weitsprung kreuzte. Ja, da schreit man, pass auf, aber sie weiß nicht, wohin sie hingucken soll. Oh, das sah bös aus. Kofi Amor Bra nahm Anlauf zu seinem 4. Versuch, aber ich kann Sie beruhigen, liebe Zuschauer, beide sind wohl auf. Der deutsche Weitspringer setzte seinen Wettbewerb fort und auch... Това не ти ли напомня на нещо? На матча между белите пичове с червено и червените пичове с бяло. Точно. There's Daniel Carcillo taking a run at Thomas Kopetsky. Jeff Carter had the same thing in mind. And they end up hitting each other. Kopetsky steps out of the side. And on a... Деян Неделчев се завърна с неговия мега хипер супер турбо хипер дупер клип. Със специалното участие на продуцента на специалните епизоди.